Здравейте! Аз съм адвокат Росица Кавазова и днес ще говорим за данък наследство и какво представлява то. Данъкът наследство представлява една държавна такса, която се дължи при придобиване на имущество по наследство от физически или юридически лица. Облага се имуществото, което е придобито от наследниците, когато надвишава една определена стойност и не попада в изключенията, които са предвидени в закона. Размерът на данъка съответно зависи от стойността на имуществото и от степента на родство с наследодателя. В България наследници от първа степен, родители, деца са освободени от заплащане на този данък, но всички останали следва да заплатят данъка. Първата стъпка е подаване на декларация по образец в съответната община по постоянен адрес на починалия в 6-месечен срок от откриване на наследството. В декларацията се посочват съответно всички имущества и се извършва оценка на имуществата. Общата оценка на имуществото определя съответно и размера на държавния данък. Много важно да се знае, че този данък се заплаща еднократно. Ако се извърши последващо прехвърляне на имуществото, не се дължи данък. За по-сложни случаи, например при международни елементи, оспорвания или при съмнение, следва да се консултирате с адвокат за правилното определяне на наследствените квоти и съответно от стойността на данъка. Вие бяхте с адвокатска кантора Кавазова.